година каним човек, който не работи в училище, човек, който има друга работа и в света, за да ви спрати да ви каже няколко думи. Днес сме поканили Владимир Дайнов, директор в БГ Радио, наш приятел, родител на две деца в Лудин. Нека да го поздравим. Благодаря за поканата. Много е хубаво да видя толкова много любими познати лица. Ами, мили 12-класници, родители, учители, браво, избутахте го до тук. Това е отлично. Когато ми се обади Юлия, за да ме покани да кажа някои думи, почувствах няколко неща. Първото беше ужас, ще се справили. Слава Богу, това чувство бързо отмина, но остана чувство на радост и благодарност. Защото си дадох сметка, че съм част от Увекинд повече от половината ми живот. Преди Увекинд да е гимназия, преди да е дори училище, една малка, прекрасна детска градина на улица Гогол, 97 година, в която имаше надали повече от 10 деца, тогава дъщеря ми още имаше 4, беше част от тези 10 деца. От тогава започна нашето пътуване с Увекинд, нещо, което се превърна в кауза, защото Увекинд е кауза за нашето семейство. Но затова ще кажа малко повече към края на думите ми. Това, с което искам да започна, е една, за съжаление, лична история, с която се надявам да не ви досъдя, но историята е свързана с призванието и нещото, което човек трябва да направи, за да се опита да стигне до него. Моята история професионално започна на 19 годишна възраст, 91 година. Едни бурни, смутни години, изпълнени с надежда. Стария режим се беше срутил. Аз бях на 19 и нямах абсолютно никаква представа какво искам да правя за живота си. Знаех само, че трябва да работя, родителите ми вече бяха пенсионери, не можех да си позволя лукса просто да ходя в университет, трябваше да се работи. Смених фири на работи, докато в един момент тогавашната ми тъща, работеща в единственото държавно радио, програма Христо Ботев, ме помоли за помощ. Помощ трябваше, защото тя работеше в предавания за наука и екология. Голяма конференция имаше в София за опазване на околната среда, 91 година, но работният език беше английски. Се оказа, че в цялата редакция се говореха какви ли на езици, но никой не говореше английски. След много дълго увещаване, след панически страх от моя страна, се озовах с един портативен кръстофон. Тогава това означаваше 8 кг топуз, който едва сложих на рамото си в парк хотел Москва, къде се провеждаше конференцията. Истински ужас изпитах от самото начало. Никой не ме беше учил какво трябва да се прави, как се вземе интервю. Някак си се озовах с един американец, лектор на една маса. Някак си избълвах някакви въпроси, които за мое смайване след това се загубиха в един репортаж, който се излъчи 4-5 минути. Изобщо не харесах това, което правях. Дори мога да кажа, че го мразя до дън душа, защото абсолютно не бях уверен в себе си. В следващите месеци продължих да правя подобни репортажи. Чувствах се все по-зле и бях на крачка да залежа работата и да почне нещо друго. Докато в един момент един от хората, с които работихме, Хидър Кале, каза, бе, чувал ли си, че в България ще има частно радио? Аз с още трима души го правим, казва се FM Plus, искаш да станеш част от екипа. До такава степен не харесах това, като правих, че изобщо не се и замислих, веднага казах да и седмици по-късно се озовах в една сграда на края на света да се завърши, Геотлан проект Павлово. После разбрах, че има изгради, които са по-далече от това. Няжеве. Но това на 12-ти етаж. В една очукана соц сграда, три малки стаи, една стая за предавател, една стая за срещи и една абсолютно миниатюрна стая, която беше студиото. И си спомням, че влизам в студиото и казвам, това ли? Имаш един малък очукан пулт, който в последствие разбрах, че е концертният пулт на Штурците. Тогава с нас работеха Пеци Гюзелев, лекно през водеше предаване, Гошо Минчев също, големи имена в музиката. Много набързо обучение, един ден, 15 октомври, раздаване на лицензии за частно радио и аз се озовавам на този пункт, абсолютно сам. В лявата ръка държа диск, с който ще пусна първото парче Радио Гага на Куин. С касети пускахме сигналите на радиото, а с едно вдигане на ръката отваряш микрофона и почваш да говориш. И тогава нещо се пречупи и осъзнах, че програма Крайния свят, аз съм края на света с едно движение, мога да говоря на, надявам се, хиляди души. Това продължи, впоследствие станах музикален редактор, програмен директор, почна да злобявам цялата музика на радиото, да казвам кой водещ, къде, какво, как ще бъде.
А тогава бяхме една невероятна група хора. Бяхме заедно аз, Ива Дойчинова, Евелина Павлова, после Тони Георгиев, Кушвалиев. Имена, които вероятно говоря нещо, които са водещи до ден днешни. Благодарение на радиото видях половината свят, обучение в Англия, Америка, Ирландия, къде ли не. Впоследствие това продължи същото нещо в Беги Радио, когато се създавахме през 2000-та година, когато бяхме пак трима души, пак в едно малко апартаментче в центъра на София. Само няколко месеца по-късно вече бяхме наели хората, които ги днес са лицата на това радио Симо, Богдана, Надето нас, ако направихме сутрешния блок. И осъзнах, че това е до такава степен призвание, че не мога да се отърва от радиото. А призвание означава вече до такава степен да не искаш да легнеш да спиш, защото искаш вече да е следващата сутрин. Искаш да е рано и да получиш нетърпение на работа. И това го прави до ден днешен. Ставаш с идеята какво ново, различно, крейзи нещо ще направиш. Дали ще е новия слоган на старта в сутрешния блок. Парите свършват, глупостите не. Дали ще е класация за песните най-велики песни на всички времена, с които да изпратим една година. Знам, че съм късметлия, защото намерих призванието си на 20 години. На жена ми, например, трябваха още 10, за да намери нейното в телевизия, където продължава да ври в последните 5 години буквално с шеф Манчев, където е главен редактор в Кошмари в кухнята. Казвам всичко това, защото призванието според мен е нещо, което някой може да се намери. Ако някой от вас си е намерил призванието, ева ла, честито, само работете. Но подозирам, че повечето от вас също няма представа какво да правя. Моят личен опит е, че призванието е нещо, което може да дойде, когато най-малко го очакваш. То е нещо деликатно, което се нарежда само в някакъв много специален момент и тогава трябва да направиш първата стъпка. За казвато викинт още няколко думи. От първия миг, когато прекрачихме още тогава детската година с дъщеря ми, която между другото също си намери призванието и след 3 седмици завършва международно обучение в Швеция. Само да не ви казвам, това е темата на дипломната работа. Етични измерения на използването на автономни въоръжени системи в регионални конфликти. Нещо, което безкрайно е вдъхновявам. Отива на ала. Браво. Тогава разбрахме, че сме направили на място, на ново, модерно, европейско място за обучение и образование. Защото това продължава да е едно от малкото места в България, изобщо, в които не всеки гледаме главите на учениците, като на едни празни кофи, в които трябва да се излее някакво количество. А като на място, което вдъхновява и дава възможност и изгражда едни модерни, съвремени хора, които са в състояние да вземат решение за собственото си бъдеще. Благодаря на Юрия Зарик, Аглиха и всички останали учители, че 20 години ги вдъхновявате и ни вдъхновявате. Пожелавам ви, когато и както си намерите призванието, просто да го грабнете и с малко късмет и много съвишеници да успеете.